Общият устройствен план на община Средец вече е приет. Той предвижда цялостно разширение на града във всички посоки, както и на съществуващите промишлени зони. Сред акцентите на новият план е и така наречената циганска махала, която също влиза в урбанизираната територия. Това е един квартал в южната част, много хубав квартал сам по себе си, но нито има улици, нито има канализация, водопровод, доста лоши битови условия. Идеята на общинското ръководство е да се урегулират тия неща и да стане едно по-приветливо, пък защо не е образцово място за живеене. Новият устройствен план на община Средец е насочен към запазване на зелените площи и засилване на туристическият профил на региона. По-интересните, по-значимите неща са свързани с археологията на Дебелт. Знаете, там има много разкопки, непрекъснато излизат неща, връзка с електрическото осветление, което се подмени на града, то даря възможност така да се разкопаят неща в доста по-широк план и непрекъснато излизат археологически паметници от епохите доста преди нас. Разбира се, там е и голям промишлен център от едно време, който също идеята е да се запази. Една от идеите на администрацията е на мястото на бившите военни поделения в Средец да изникне промишлен парк. Собствеността там е на Министерството на отбраната, 40 декара са вече прехвърлени към земеделското ведомство. Според местната управа, ако терените бъдат прехвърлени на общината, задължително ще се изисква местата да бъдат почистени от държавата. През годините мястото на бившите военни поделения се е превърнало в едно голямо нерегламентирано сметище, което може да създаде големи проблеми на града.